предаването днес ще видите. Обичани телевизионни лица с интересни истории по повод Световния ден на телевизията. Коментар на скандала около избора на Мис България Тамара Георгиева с организатора на конкурса Ирина Папазова, члена на журито Габриела Кирова и пиар-експерта Евгений Минчев. И още, Веселин Маринов с подробности за предстоящите си концерти. Стилистката и певица Ива Атанасова за новия си проект и едни бутуши за 16 000 лева. Седмичният кулинар Сашка Васева с предложение за нестандартна пица без брашно. Очаквайте и специалната среща на кафе с бизнесмена Кирил Симеонов, който снощи напусна Big Brother Most Wanted. Изпревариме. Здравейте и от мен. Добре дошли. Прекрасен празник е днес. Въведение Богородично. Празник на християнското семейство. Честит и празник. Младежите християни. Да. Честит празник. Много хубаво е. Да кажем още нещо. Какво? Празник е и за работещите в телевизията. Така че честит празник на всички тук, на всички, които се занимават с телевизия. Точно така. Днес в предаването ще видим много телевизионни обичани лица. Но... Така е, ще видим и много теми, които за мой ужас. Много е готино така за зрителя да е наситено предаването и динамично, но за един неопитен телевизионер, също празнуваш днес, е малко така, да, ужасяващо, обаче адаптирам Няма се. Няма, справиш се. Така ли? Да, добре. Справиш се. Давайте да даваме. Давай да даваш ти. Ами, по повод християнското семейство, деня в който се отбелязва тая сполтеност и както обяви там, че каквото се е случило днес, Въведение Богородично. Да? Въведение Богородично, затова и децата, християнските семейства, така? Децата са много на почет, защото на този ден Богородица е предадена в ръцете на Бог като малко дете, но иначе... Сега, по вероучение, затова спирам до тук, но пък хората могат да съберат семействата, да седнат на трапезата за постещите, днес е разрешена риба. Каза, спирам до тук и продължи половин час. Значи, на мен ми помага така, обаче понеже американците са просветени колкото мен, горе-долу, значи не особено просветени. До дни в Вашингтон ще бъде открит музей на Библията, който тук нещо не успях да схвана. Ще обединява археология и история. Значи, що ме на Библията, не знам, може би са някакви препратки, такива исторически свързани с вярата или знам ли, но знам цената му, 500 милиона долара. Вчера коментирахме изграждането на цял плаващ град, който е на стойност 170 милиона, 167 милиона във Френска Полинезия, за цял град. Така. А тук за един музей, не че е маловажно, 500 милиона, значи отново американския размах. Виждам. Така е, мащаб голям. Мащаб голям, отново едно вероятно американско такова, такъв тренд, нали, тия модерни думи, които употребяваме така? Тук. Нещо ти е смешно, нещо се случва. Защото знам какво ще кажеш и си гледам аз за нещо ти, докато коледното украсяване на бърдите на мъжете. Сега, каква е тази щуротия, може да ми обясниш? Дребни украшения да се... закачат и вплитат в бърдите. Добре, че не ми е по-дълга бърдата да реши тук екипа. Не да... само, че няма... Не, екипа вече реши. Какво реши екипа? И не, че няма само да... Не, без глупости. Виж колко е дълга бърдата на човека. Значи тук трябва... Не, виж сега. Ти помниш ли миналата, по-миналата седмица? Ами гледай, кой го избра този цвят? Боже господи. По-миналата... А те в цветата смущава. Ами цвета ме смути, иначе... По-миналата седмица ти ми намаза устните си и ми залепи някаква лепа... Не, сега ще одежда ти украса брадата. Това е световен тренд. Могат да видят хората и да почнат да си украсяват брадите за Коледа. Какво пък толкова? Ще поседиш малко с коледна украса. Ама Коледа ли? Аз да не съм елха. Има чакай месец. Малко, защото ми пречиш в момента. Е, какво трябва да правя? Да не говоря дори. Стой мирен. Значи така. Виждаш, че за моята брада не е подходящо. Подходящо е изключително подходящо. Това на Дани ли беше идея, за да знам с кой да се разправя след предаването? И на Дани, и на редакторски екип. Разправи се с всички. Добре, значи разчитай. Чакай, малко ми е сложно. Наистина нещо с брадата не е добре положението. Еми не е добре, трябва моята брада да не е предвидена за сплитки някакви. Чакай, още едно последно. Обещавам последно. Ето беличко да имаш, да... А добре, достатъчно кретенски вид. За чисто, вече, за бяло душата ми плаче, ето. Така, да, кретенски вид доби. Добре, ето това ще бъде новия ето, тренд. Ето виж го човека и неговите изсветят. Ама виж мой брадата. Как не сме се... Виж, аз като говоря и те придрънкват. Ако искаш просто като, да ги свалиш, като такова, добре като съм. Коза виждали. Съм, като козел, нали, да, и те имат такива дрънко. Така е. Ето. Но е мода. Значи, да. Щом е мода, може да се направим и на кози. Да, така е. Освен това, което... Сега, аз не знам дали да обявя другата новина.
Коя е другата за, момчетка? Да не вземеш и да ми наброкатиш брадата, защото това е другото модно коледно такова... То дори не е увлечение, а е някакво наложено. Ми мода си е, какво искаш? Ми мода си е с брокат така да си ги... Да си ги... Еми не е какво лошо. Какво се прави с брокатът? Да брокат, си ги на брокат. Не, виж, нямаш гледай, брокат, нали? Нямам какво брокат. Да гледам, гледай ги на какво приличат. И много оригинално. Еми оригинално е всичко какво? Това. Аз не, не съм сетила, можех с брокат да ти я направи. Добре, да си... че не си сетила. Да. Та, спести ми го това. Абе, виж колко е налепа тези като мартеници. Всичките играчки паднаха. Обаче тия си ги вплева много яко. Добре, остави малко. А ти представя си да не мога да ги махна. Еми, остави бяло и червено, за баба Марта ще си актуален. Да. Дай на там Марта, няма ли... Аз ти предлагам, вместо да ми говориш повече за бради и защо? Трендове, да си поканим Светлето, която е наясно с всички модни трендове. Светле. Обаче с нощи няма да е за да говорим за мода. Светле, гледай колко е. Имаш ли още малко да си взема? Да. Много ми хареса. Да, хареса ли ти? Да. Гаджето ти с брада ли е? Да, има брада. Ето, Светле, да давам ти веднага. Обаче преди това идваш тук, за да ни разкажеш за лайфа с нощи. Как мина? Днес ще посрещнем. За лайфа, Светли, искам да ти кажа, че ти беше моят фаворит за титлата Мис България. Аз не знаех, че няма да се явяш, но ако се беше явила, щеше да си първа. Благодаря ти за което. По отношение на лайфа... Да. По отношение на лайфа беше доста весел. Изобщо нямаше никакво усещане, че е елиминационна вечер, че някой ще напусне. Знаете, видеята с Динко и Луна предизвикаха наистина бурни реакции. Всички се забавляваха искрено. А Обена, която ми се стори, между другото, че дойде във видимо така не особено добро настроение. Може би след това, като видя, че Людмила всъщност се забавлява по време на изпълненията и на Динко и на Луна, се поуспокои, също се разведри. Килата, който закъсня, първото нещо, което направи, беше селфи с феновете, няма как. След това пък направи, може би това е новия дует, Крис и Килата. Ще разберем дали е музикален. Кой? Крис и Патрашкова и Килата. Да, оказаха, че е доста новина. Държат. Да, си абсолютно новина, да. Един на друг така разговаряха, не се бяха виждали отдавна. Андрей, който е просто... Знаете, че той във всеки удобен момент изчезваше и така се осъмотяваше със своята любима цигара. Колко се осъмотяваше, между другото, и той имаше фенове, с които си правеше селфита, разговаряха така за други теми. Не видях, между другото, никой да очаква някой от изгонените съквартиранти, освен сестрата на Кирил, която обаче го защитаваше. Тя беше за да го защитава там, да, не защото очаквала да никой не очакваше... Кой ще напусне. Нямаше и наистина... Нямаше ли близки? На никого нямаше. Наистина аз не забелязах близки. Може би и видеята и самия лайф не предразполагаше и никой не обсъждаше всъщност кой ще напусне, освен на живо. Разбира се, наистина не можах да разбера по реакцията на хората кой да очакваме да излезе. Е, това разбра, че са им близки беше... резултатите. Да, това беше Кирил, който беше видимо разочарован и на мен ми сподели. Сега предлагам да видим какви му бяха първите думи. След малко Кирил изглеждаше истински учуден, когато си чу името. Естествено, човек. Как няма да се чувствам учуден? Аз бях напълно искрен и в крайна сметка... Схемите и лицемерието ме победиха, но разбира се, че съм разочарован. Аз съм спортна натура, сега дошъл съм да се боря, но какво ти кажа? Къде бъркаш? Миналия път на финал, този път още на първа елиминация излизаш. Ами, честно ти кажа, може би бъркам, че съм явно прекалено принципен и прекалено добър с хората. Този път, не знам дали сте видяли, аз затова така се... Очудих от тази номинация, понеже аз бях единствения, който показа отношение към тази жена. Имах само една номинация, от нея доста нелепа, нали? Нормално е да не очакваш, че ще излезеш. Толкова ли те издразни, Мариела? Виж сега, аз имам някакси така вътрешен радар, който работи така. Като видя някой човек, който нещо не му е като хората и го усещам. Разбираш, ние с моите съквартиранти няколко пъти я хванахме в лъжи, тя каза не пи алкохол, пък обръща по една бутилка нали, вино, някакви такива работи, казва разведена съм, после вика мъжа ми. Нали, аз тия неща ги фащам и нали, аз мислех, че нали, понеже Лупи, Шерлок Холмс, нещо трябва да разгадаем, нали? Мислех, че има мисия, но явно няма мисия, може би си просто така, някакси жената си, лава си и така. За мен е по-важно да изляза и да не съм си нарушил принципите и да съм истински, отколкото да играя схеми и игри и да се бутам така и това е.
Беше съвсем кратко. Вътре успя ли да разбереш обаче нещо за себе си, което не си знаел? Честно ти кажа, разбрах, че хората ми се кефят, защото Ди ме помоля да го защитавам, подари ми някакво тук синджирче. Видях подкрепа, имам така 4-5 човека от къща, които супер много ме подкрепят, супер са на моя страна. Вие видяхте как ме изпратиха. Какво ще е първо, до което ще направиш? Да си прибера, да си гушна си, защото това е най-голямото богатство и аз, откакто имам дете, се промених тотално и пожелавам на всеки, който няма си още деца, да има, защото това е смисъл на живота. Галче, утре ще се видим в студиото. Имам доста подготвен съм аргументирано, така че ще има интересен дебат и това ще се видим утре. Да, чакаме той го. Той да не идва за някаква присъда тук. Чакаме го, Кирил, да. Не, явно има притеснение за това дали се е представил добре, защото ми прави впечатление, че непрекъснато говори как всички са го подкрепили вътре, как всички са го подкрепили. Има нужда от това да докаже навън, че може и да не е разбран правилно. Ето, всички ме подкрепяха, така, значи съм бил на верния път. И като приключихме снимки, той така ме пита как съм представен, нали, толкова ли е лоша светлината. Обедил го, че всъщност не е в лоша светлина. На мен ми хареса, макар и за кратко, като изключим, нали, зверските конфликти и с Нордел, с Ди, които бяха единични. Мен ми хареса повече от предния път. По-умерен, по-дипломатичен опитваше да е, по-олегнал. Може би не е имало достатъчно време да се развихри, но пък може би промяната в личния му живот се отразява и... Ще го питаме. Да. Стратегии ли? Светле, Стефан, си спали всичките украси от брадата и ти ги подарявам. Взима си, ще стане още по-цветно и приятно. Много ти благодаря. Да. Чао, Светле. Чао, благодаря. Сега, продължаваме. На тъгъдък време няма, знаеш. Една от най-коментираните теми от два дни насам. Mm-hmm. Да видим за още колко. Избора на новата мис България, Тамара Георгиева. Ще поканя пиарът, топ-пиарът Евгений Минчев. Лорде, заповядай. Искам да продължим този разговор и ти да помогнеш в темата. Добро утро. Добре ми дошъл. Good morning. Good morning. How are you? Fine, thank you. Nice, nice, very nice to see you. Искаш... Ние прихванахме от Big Brother вчера. Лавата украса, щеш да му отива на един на брада. Защо не останахме? Защо не е ли лавата? И брокат, видя ли нови моди? Ти имаш брокат по шала, вече може модата по брадата. Модата е определяш ти в общини, така че това едва ли ти изненадва? Да. Това изобщо не ме изненадва, даже съм изненадан как са влезнали в мисълта ми всичките тези хора, които са го направили. Да. Защото аз точно това мислих да направя за нова година. Много и то за нова година 78-ма, която мина. Да, много отдавна, така че... Кафето ви става все по-малко и по-малко. По-малко, защото повече хора се трябва да бъдем сега. Безценно е. Сега искам да проведем един разговор, в който обаче ще има още участници, които искам да представя. Организаторката на конкурса Мис България, Ирина Папазов, която в момента е в Банско. Да, ще е включен. Върта се неловко наляво на дясно. В момента е в Бански. В Бански или в Банско? По-Бански, в Банско. А, добре. Е, това е. Виж, Ирина би изглеждала прекрасно и по-Бански, но понеже е в Банско, ето я виждаме. Понеже Ирина, Банско, виждаме те, но малко се клатушкаш. Да, сега те виждаме по-добре. Добро утро. Частния си самолет, затова се клатушка. Така е. И още един участник в нашия разговор, това е Мис България 2016, която беше участник и в журито. Дамата се казва Габриела Кирова. Тя пък се намира във Варна. Ето, така, виждаме и Габи. Така, че здравей, Габриела. Супер национална връзка. Добро утро. Привет. Точно така. Сега може би към Ирина да бъде първия въпрос. Аз ще гледам към камерата, пък... Така, какъв е първия въпрос да започнем с Ирина? Започваме с Ирина относно супер така крайните неща, които се чуха за Тамара Георгиева. Много повече са негативните коментари. Има такива, разбира се, които са и в нейна подкрепа. Може ли с няколко думи да ни я представиш и въобще да чуем твоето мнение? Нея, да чуем твоето мнение относно получаването на титлата от Тамара. Здравейте от мен. Не знам дали ме чувате. Да, чуваме те. Заповядай. Обстановка тук в Банско. Моето мнение, след като тя е станала Мис България, ясно. Аз мога да кажа, съм една от членовете, на която е гласувала за нея. Тъй като много хора, нали, просто не много, трима човека, те са. Ирина, малко прекъсва, за съжаление. Може би, не знам, колегите да опитат да те наберат по телефона и ми се иска преди коментарите за избора на Тамара да ни разкажеш малко за самата Тамара. С какво се занимава? Знаем само, че е от София. Предполагам, че хората, които са били на конкурса, знаят повече неща. Но да ни запознаеш с нас. Сега колегите ще те наберат по телефона.
Добре. Докато я набират, ти си ни тук на разположение и се чуваш добре. Аз съм тук на разположение, чувам се и се чувствам добре. Това е важно. Може би Ирина, която толкова уважавам и работя с нея, аз съм бил член на журито на Мис България няколко пъти, ще каже това, което аз знам, но Тамара произлиза от едно много добро семейство. И освен това Тамара е учила в италианския колеж. Вие знаете, че това е едно много престижно учебно заведение, този италиански лицей, така наречен. Така че там се дава едно образование, което не може да бъде подлагано на съмнение. И освен това, самите черти, поведение и всичко, което Тамара представлява, показват, че тя е едно образовано момиче. Че тя е едно момиче, което при нея нямаше сълзи като отговор на тези на онлайн фейсбук изблици против нея, нападки. Защото интелигентността се проявява тогава, когато не само когато е ведро небето, когато има и облаци, а облаците съпъстват тези дни това прекрасно, мило, красиво момиче, което чиято единствена вина е, че не отговаря на очакванията на българина. А очакванията на българина са да има една пухкава, такава, която той иска да вкара в леглото си, вероятно. Тук имаме едно огромно високо напрежение от лошата подготовка на българина да свиква с новото. Той за това и 27 години не успя да направи кой знае колко много. Абсолютно, икономически и морално със себе си. Да. Сега, преди да ти искам аз да задам един въпрос на Евгения, но преди това ще помоля Ивчо да покажеш една снимка от гостуването на претендентките за титлата. Те гостуваха всички момичета. Така, от снимката на всичките, но виж аз с кой съм се снимал. Ма знаеш къде е да се снимаш. И виж как съм предрекал избора. Не се вижда особено, но това зад мен е Тамара. Така, що бе ти се виждаш? Що? Аз се виждам, разбира се. Аз гледам аз да изпъкна. Ирина вече чуваме по телефона само да... Ирина е само на телефона, да. Но към Евгени още едно питане. Понеже не е прецедент това да се оплюе избраната за мис. Преди години с Антония Петрова беше подобна ситуацията. Изобщо, ежегодно има такива негативни коментари за всяка избрана миска. Така, ами, само си представете как се е чувствал, аз казах вече веднъж Пикасо, как се е чувствал, когато е показал първите си картини на света. Ами, че разбира се, той е бил оплют, но след това обявен за гениален. Ето това момиче... Признанието идва след време, искаш да кажеш. Ми, не само това, хората не са подготвени за новото. Тя ще бъде острието на българската мода, вероятно за следващите 7 или 8 години, защото ще накара, тя е достатъчно интелигентна, говоряки за Тамара, за да накара хората чрез своите интервюта, чрез своята благотворителна и всякаква дейност, да им покаже, че не само леко кривият нос, какъвто и аз имам. Може да е характерно. Новата красота. Иначе, ако ние не свикваме с новото, все още трябва да ни карат каляски. А днеска сме с автомобили. Но чакай сега, като казваш това за Тамара, може би важи, но аз си помним преди години, когато избрах Антония Петрова, ти май не я хареса от самото начало, доколкото си спомням. Напротив, аз я харесах от самото начало и работех с нея дълго време. Разбира се, ние сме изпадали в противоречие, но това не ни пречи днес да бъдем прекрасни приятели. Значи аз... Да, точно обратното. Спомням си, че имаше конфликт някакъв, но не си спомням. Когато я нарекох мис Крокодил, тогава тя се обърна към мен, за да помогна за нейната стратегия по подобряване на имиджа и всъщност ние постигнахме големи успехи. Разбира се. Да, вярно, че за нея беше много грозно. Бяха една рекли мис Крокодил. Не може да речеш една жена крокодил. Тони е красиво момиче, необичайна красота, но красива. Да, същото важи и за Тамара. Да. И искам все пак Ирина да чуваме по телефона. Ирина, да добавиш още нещо за Тамара. Евгений успя да ни я представи, но ти я познаваш, предполагам, по-добре. Да, здравейте. Това, което искам първо да кажа, преди да я представя Тамара, аз съм първо убедена, че Тамара трябва сама да се представи пред хората. И това е проблема, че хората ни я видяха така, както ние сме я видяли. Журито, наживо, не са контактували с нея. Лошо е, ще се направиха впечатление от едни две снимки, изключително лоши заснети, с апарат за далечно заснемване, после зумнати. Аз на тази снимка, която я виждаме, много красива в момента. Ирина, виждаме снимка на Ирина. Аз, за съжаление, не ви виждам какво в момента гледате, защото нямам телевизор. Но искам да кажа, че двете снимки, които излезаха два часа през нощта, са изключително лоши. Момичето е пуснато в профил. Сега, факт е, това го чух от Евгений по телефона, че го каза, че тя има по-характерен нос, което означава,
че тя няма, да кажем, профил хубав и точно този профил. Това за мен означава, че тази снимка е пусната умислено и провокативно. Момичето да бъде разделено. Защото да. Вие знаете, вие сте специалисти, че има снимки и снимки. Следваща снимка, която е пусната, е с мене. Аз съм изрязана и мога да кажа, че аз изглеждам по същия потресаващ начин. Да. Просто това е една много лоша светлина, в която те са хванали. Знаете, сцената се движи. Светлината снимано е с апарат, с обектив за далечно снимане. После е зумнато. И момичето изглежда на 50 години, тя на 24. Да. В общи ли това, което каза Евгений? Ирина, благодаря ти. Аз искам да се обърна и към Габриела. Габриела, когато ти бе избрана за мис миналата година, сякаш нямаше такъв негативен вот сега Дани ми говори има Расева, но не беше така зле приета. Разбира се, имаше и негативни коментари, но не в такава степен. Можеш ли да кажеш ти как го прие и в момента, предполагам, ти най-добре разбираш как се чувства Тамара, сегашната мис? Да, значи нямаше толкова негативни коментари, но винаги има. Фактически хората много трудно приемат хора, които се издигат. И за една вечер живота на всяка една жена, която става мис България, се променя коренно. Много добре разбирам как се чувства Тамара в момента. И наистина и съчувствам, защото тя не е виновна за нищо. Да, разбирам. За да бъде така удобна. И беше част от журито. Нея ли подкрепи или друга кандидатка? Аз имах друга фаворитка, но това не означава, че не харесвам Тамара. Разбира се. Да. Моята фаворитка беше от Бургас. Да. Добре, след малко ще продължим и с Ирина. Веднага след като видите какво още предстои в предаването ни след рекламата. След рекламата остава да видите обичани телевизионни лица с интересни истории по повод Световния ден на телевизията. Веселин Маринов с подробности за предстоящите си концерти. Стилистката и певица Ива Атанасова за новия си проект и едни бутуши за 16 000 лева. Седмичният кулинар Сашка Васева с предложение за нестандартна пица без брашно. Очаквайте и специалната среща на кафе с бизнесмена Кирил Симеонов, който снощи напусна Big Brother Most Wanted. Уважаеми зрители, това е факт, който е известен, че телевизията като изкуство е създадена в Съединените американски щати. Телевизията, появявайки се, е взаимствала всички форми. Единствената нейна рожба е телевизионното състезание. Едно от нещата, които и до ден днешен ме забавлява, е, че ме спрягат за дъщеря на Петър Вучков. Искам още веднъж да подчертая, че аз не съм негова дъщеря. Ние се запознахме с Петър Вучков на един фестивал Златна таракла и той идва към мен и вика: дъще, ела, моля ти се да се запознаем, че се съсипах да обяснявам, че не си ми дъщеря. Аз викам: тате, дай наистина да се познавам. И той вика: имам идея за едно предаване. Двамата се явяваме в ефир и казваме: аз съм Вучков и аз съм Вучкова. Аз съм красив и аз съм красива. Аз съм много интелигентен и аз съм много интелигентна. Аз съм голям професионалист. И аз съм голям професионалист. Но не сме баща и дъщеря. Съществуваше едно студио на улица Стефан Караджа. Ето толкова голямо студио. В него от моят випуск студенти, за да изкараме по някой лев, учихме народни танци, показвахме. И тогава тръгна моята телевизионна кариера. И след това ме поканиха да водя телевизионни състезания. Стари, много тежки. Имаха жури, състезатели, първи, втори, трети отбор. Гафовете обикновено се случват на живите предавания, защото когато си на запис, винаги гафа може да се повтори. Когато в 7 дни за вас деца правихме, аз работех така седнала на бюро, както съм сега, и отстрани с мен играеха кукли. Естествено, куклените актьори лежеха в краката ми, защото те трябваше да оживяват куклите. А мен за някаква позиция, незнайно защо, ме бяха позиционирали на стол върху практикабел, който само ако мръдна 5 см наляво и надясно, падам със стола, веднъж просто.
Залитнах със стола. Явно съм била много оживена в аноса и се оказах паднала в ръцете на актьора до мен. Хората по улиците ме спираха и ме казваха какво са научили. И се стигна до парадокса да молим зрителя. Моля ви се, не изпращайте цели тетрадки с по 2000 въпроса. Изпращайте 5, които сами си избирате като най-добри да бъдат зададени в това невероятно предаване. Минута е много. Започнахме с тежката артилерия в телевизията. Петър Вучков, Лили Вучкова, да им е честит празника. Днес е световен ден на телевизията. Честит празник на всички работещи в телевизия. Връщаме се към нашата тема. Избора на новата мис България. Тамара Георгиева, на линия Ирина Папазова, Габриела, миналогодишната носителка на титлата, и с Евгений говорим в студиото. Ирина, чуваш ли ни? Искам да те попитам теб нещо. Като Ирина... Да, чувам ви, да. Кажи ми ти, като организатор на събитието, можеш да изчистиш всичко това, което се случва, всички съмнения на хората. Можеш ли да кажеш всъщност колко гласове бяха за Тамара? Разбирам, че ти я подкрепяш. Логично е да е така, но пък чухме членове на журито, на освен Габи и други, които казват, че техният избор не е бил Тамара. Да, така е. Проблема тази година е, и вие видяхте и коментирахме даже вашето предаване, че избора е изключително труден. И проблема дойде от това, че 5 момичета бяха гласували за 5 момичета. Като за 3 от тях гласовете се дублираха. Това е целият проблем. Трябва да стигна вариант, който не се вземе решение. Как да ги наречем? Голямо, това е последно. И в крайна сметка се оказах аз човека, който трябва да реши нали, как да се... Окончателния избор, да. Да, кой е окончателния избор. Много мнения, много вкусове, всеки си харесва различно момиче и просто беше изключително трудно. Оттам дойде цялата... Цялото затруднение. Тоест, тъй като малко прекъсваше, 3 момичета с равен брой гласове и се наложи ти да избереш от... Накрая се оказаха 2. Това бяха Тамара и момичето от Бургас. И също трябваше да разпределиме гласовете на момичето от Пловдив. И така Тамара излезе напреде. Аха. Като финално аз, като председател на журито, винаги си давам последно моя глас. Първоначално, ако трябва да сме честни, аз симпатизирах едно момиче, което пък дори не влезе и не влезе в екипа от журито. Другите членове имам пред. Така че да. Има някакво. Но попадих в петицата, вече там 5 пара мое. За мен не мога да кажа защо. Първо, защото е малко по-права, много образована, говори 3 езика, изключително интелигентно момиче. Ние която контактувахме с тях, казваме желание да рекрутира тази типа. Така ще го кажа по-нататък. Защото ние проверяваме и това. Ако хората съдят по 2 снимки, ние съдиме по много неща. Има и нещо друго, което спокойно мога да го кажа. Тамара пък беше с най-доброто телосложение от конкурса. И редица такива други факти, които, нали, Точно така, те се определили като новата мис България. Аз подкрепям този избор, защото я видях тук и наживо. Може да се каже, че Тамара е всъщност едно интернационално лице. Аз смятам, че ние трябва да избира момичето по един нот. Значи нещата вече малко прекалиха и просто мисля, че този негативизъм, който тече в нашата държава, просто ни избий тук. Аз съм съгласна, да, Ирина, и стига с този нос, защото, както казахме, това може да е някаква характерност, която да я направи много по-интересна на един друг подиум след време, където само градители са тези, по които ще се... Помниш ли Линда Евангелиста какъв нос имаше? Топ модел, световен и нали, от... Нали помна твоя какъв беше? Да, на твой се остана такъв. Моя се остана, да. Аз ви предлагам, преди да ти дам думата на края на разговора. Първо да видим Тамара. Тя беше сутринта в сутрешния блок. Да я чуем и видим за малко. Мис България, това е мечта за мен от малка. Аз винаги съм гледала по телевизията. Винаги ми се искало да изпитам тази емоция.
и явих се, дадох всичко от себе си. Ето ме в момента тук. Сбъднахте мечтата си. Да. Аз имам подкрепата на моите близки. Те са неотлъчно до мен. Страшно много се радват за моите успехи. Красивите, интересни хора като цяло, не само жени, мъжете също, винаги са обект на внимание, обект на лоши думи. Това са много грозни неща. Това са хора, които очевидно по цял ден стоят във Фейсбук. Абсолютно нямат друга работа, нищо друго не правят, за да се излива цялото това нещо. Също така много хора, които завиждат. Това? Не съм изненадана. Може би единствено съм изненадана за толкова голямата простотия на хората и грозните им постъпки, защото това малко преминава всякакви граници. Тези обиди, които хвърлят, те дори не ме познават. Това, което виждат от тези снимки, не ме окачествява като човек. Те не знаят аз каква душа имам, какво сърце имам, какви каузи съм готова да поема. И не, аз не съм грозна. Никакъв случай. А наистина може едни снимки да те направят да изглеждаш ужасно, определен ракурс, така че няма какво да оневиняваме или оправдаваме момичето. Това е избор. Разбира се, че не е грозно. Освен това искам да кажа на Тамара, имаш подкрепата не само на най-близките си, както ти каза, а имаш и на не толкова близките си, примерно в мое лице. Сега... Чакай, че загледах в, защото ми казах колегите, освен близки, Линда. Аз ви видях заедно на снимка. Линда Евангелиста, ще ги нахлупа кепето обратно. Така, те, освен Линда Евангелиста, ми показаха колегите Жизел Бюндхен, какъв нос имала. Бе имала Жизел Бюндхен. Така, стига вече. Ама я покажете Жерар Депардио. Да. Който също бил мис. Който никога не е бил мис, но е пък мистър актьор на целия свят и е толкова обичан. Стига, че вече не звучи много добре. Момичето е красиво и аз му желая успех за... на това. Успех, разбира се, на Тамара. За последни думи от Габриела и Ирина и накрая ще се обърна към Евгени. Габи, предполагам и ти пожелаваш успех. Аз желая успех, да, и дано се справи достойно с титлата на мис България. Вярвам, че ще е така. Ирина? Аз естествено и пожелавам по-скоро и предричам успех, защото аз съм убедена в успеха на това момиче и съм сигурна, че тя ще е една втора Антония Петрова, която успя да акумулира тази вълна. В момента е най-добре в България. Благодаря ти, Ирина. Благодаря. Евген, ти обикновено подаваш ръка на момичетата, които минат през този конкурс. Опитваш и аз се подавам да ръка спонтанно и абсолютно благородно. Затова каня Тамара Георгиева да бъде с мен по време на провеждане на конкурса «Бизнес дама на годината», който е под почетния патронаж на министър Лиляна Павлова и на 7 декември. Също така ще дам парти в къщи в нейна чест, в ден, в който тя е свободна. Да. Аз ти благодаря, че... и ние да сме свободни, за да присъстваме. Да. Абсолютно, да. Аз заради вас би го направил в нейна чест. Аз ти благодаря, че ти беше свободен днес да дойдеш при нас. Много благодаря. Хубав така, ден. Сега те провождаме от тук. Ние си продължаваме с какво? Продължаваме Алла Пугачова. Мегазвездата Алла Пугачова. Виж сега, сключи... днес на деня на християнското семейство, колко подходящо. Точно за това е избрано да бъде днес. Така, да. Алла Пугачова сключи църковен брак. С Максим Галкин. С Максим Галкин. Който днес има празник, защото е водещ телевизионен. Водещ, така, че да му е честит празника. Руски популярен. Те са женени от доста време. Всъщност така сега сключиха църковен брак. А църковен брак е от преди дни, на 18-ти е станал факт, но днес ние го обявяваме, съчетавайки го и с празника. Има две деца, те са вече на по 5 години, бяха износени от сурогат на майка близнаци, които са присъствали на церемонията. Така че, супер, да поздравим Галкин и Пугачова. Точно така, да им е честит празник. Да им е честит празник, те продължават да празнуват вероятно още трети-четвърти ден, но ние да се върнем на наша сцена, с една наша мегазвезда, отново от музикалната сцена. Ще поканя Весели Маринов. Няма нужда повече да казваш Веселин Маринов, ела към мен, за да му направим място на Веско. А искаш и ти да застанеш в средата? Искам до Веско аз да застана.